Но после ще се оправя. Добро утро. Честит Свети Валентин. Благодаря. Еха! Вчера не ми достигнаха 47 стотинки за него. Ето го. Много хубав. I love you пиши. Не, пише хък. 10 от 10. Любимото ми цвети. Мая е изкуствено. 9 от 10. Защото е изкуствено да имаш цената. Това много е голямо старание. Тя Мира го прави, ама посланието не е точно за мене. Да. 8 от 10. Знаех се. Предположих. Нали искаш Много да е бъдеш красиво. възжател? Много е красиво. 10 от 10. Да се го закачиш на чанта, да си го ползваш на здраве. Това вече го знам. Това е него. Имаш картичка тук, може да се я прочетеш. За мама от Мира. Пожелавам ти любов. Благодаря. Ох, чакай, че удря ток. И турбичката с... Лове. 10 от 10 малко. 10,5. И това пука. Ай, заради турбичката ще дам 10. Защото с турбичка е хубава. Обичам такива пукащи. И последното е това. Сега ще го кусаме. Ти искаш ли? Не. Що? Шоколадова монетка. Ето я. 9 от 10. Как ти е на вкус? Добре. Направо изяждай. Благодаря, че и сега е моя ред. Искам за норок нещо. Ти ли беше? Ти ли искаш? Аз съм им отрязала нарочно цените. И колко го оценяш? Я? Аз искам розовото, защото е 10. Добре.